Окей, какво ще ви покажа в днешния епизод? Става въпрос за един ресторант, който се намира в района Леденика в Врачанския Балкан. Определено може да се види страхотната гледка, която гледа към Балкана и респективно към града. Този ресторант има нужда от леко освежаване в интериора, което освежаване трябва да дойде през шторите, като старият модел вече са доста остаряли, доста увехтяли и отминали от мода. Това, което предлагаме и монтираме в момента, са дървени штори на Карпол. Карпол е полска компания, която произвежда различни видове и модели штори. Техният дървесен модел е доста атрактивен. Той се произвежда от китайска бреза, която е изключително лек и фин материал. В същото време дървените ламели създават на този ресторант и на този интериор едно усещане за естествено. Все пак вкарваме материали, които са именно такива, естествени. Има доста интересни детайли и около монтажа, но не съм сигурен дали сега да ви разкажа за тях или в едни последващи видеа, където ще ви запозная малко повече с техническата част, както на шторите, така и на монтажа. Тук съм изключително щастлив, че успяхме да докараме модерна визия и определено да запазим стила на помещението, да запазим това да има прекрасната гледка, защото както можете да видите от началните кадри, вертикалните текстилни штори носят едно друго усещане, докато ефекта от това да вкараш естествени материали, дърво, да сложиш хоризонтални елементи, за да има по-широк поглед навън, отвътре навън. Ето виждате в десния прозорец вертикалните штори как стоят, как ограничават погледа, ограничават гледката. При хоризонталните този момент е доста по-елегантен, има повече прозрачност, а в същото време ще видите сега в следващите кадри как може да контролирате светлината, така че тя да бъде ваш приятел. Виждате, отворени, затворени, може да бъде коригирана финно. Няма нужда да се затваря гледката. Цялостната визия определено се променя и става доста по-съвременна и модерна. Последни щрихи. И ето тук крайният ефект е вече наистина добър, наистина елегантен и напълно завършен. Ще се видим в следващата поредица от видеа, където ще ви покажем други истории на други компании. Чао!